имаш право да се върши. Тук ще ми кажеш какво имам право. Я бей от такава. Бей от такава. Викай го. Викай го, айде. Дядата ти имам и тебе как нямам право да снимам. Продължаваме втората част на предаването, посветено на щангиста Наим Сюлейманоглу и по-скоро на игралния филм в Турция, който току-що се появи по екраните. И най-вече начина, по който БНТ отразява събитието, като нещо изключително положително, като един верен, хубав филм за Наим Сюлейманоглу, който много е страдал, докато е бил в България. Всъщност той е бил носен на ръце и България прави всичко, за да го създаде като шампион. Ето сега ще ви пусна откъс на репортажа на Айше Сали. Желание за победа, пред което границите спират да съществуват, а успехът превръща Наим Сюлейманоглу в пример за хиляди. Трикратен олимпийски шампион с 7 световни титли и 46 подобрени рекорда. Филмът за големия спортист обаче показва, че по-голямото постижение е възможността да бъдеш себе си. Имала е голямо сърце, била изпълнен с вдъхновение. Според мен едно от най-трудните неща в живота му е откъсването от семейството заради мечтите. Докато снимахме сцената, когато разказва за преживяването в България от трибуната на ООН, почувствах, че Наим Сюлейманоглу е герой. Нормално е името ми да е българско. Българската комунистическа партия ме направи шампион. Случилото се в България е истина. Асимилацията, затварянето на джамии, забраната да се говори на турски език, смяната на имената, всичко това е преживяно. Какво е да си шампион? Ако погледнем към олимпиадите, резултатът е това, което те прави шампион. Печели този, който вдига най-тежките штанги. Но за да бъдеш шампион в сърцата на хората, трябва да умееш да ги разбираш, да можеш да направиш нещо за тях. Гала прожекцията на джобният Херкулес събира 1500 души в киносалона. Сред тях е и близкият приятел на спортиста и европейски шампион по борба Ефраим Камберов. Филма според мен ще бъде пример на младите, които тръгват по големия път. Аз гледах 2 часа беше, няма никакви преувеличени работи. Каквото е прекарал големия спортист, всичко е изпипано както трябва. Едно единствено място остава празно на премиерата. Това на големия шампион, където пред името му е оставен букет. Жеста се крие и надеждата, че може би Наим Сюлейманоглу също е сред зрителите. А почетното място на спортиста е в сърцата на хората. Така, видяхте всъщност 21 годишния актьор Хаят Ван Ек, който влиза в ролята на Наим Сюлейманоглу. Сега, още 2 публикации от всички възможни публикации за този филм, които са излезли в българските медии. Единствено 2 посочват лъжата във филма. Всички други са или неутрални, или по никакъв начин не показват, че този филм е една отчаяна, отвратителна пропаганда, която злепоставя в България. Ето днес БГ, който казват скандал с филм за Наим, пускат фалшиви кадри от затвора в Белене, се казва на сайта на Днес БГ, внушават, че легендарният щангист е лежал зад решетките. Нов скандал назрява с филма за Наим Сюлейманоглу, показва репортер Проверка на България днес. Излезе трейлърът на лентата, която се снима от турската продуцентска компания Студия за дигитални изкуства. Във филма, продуциран от еди кой си, се виждат кадри от затвор, като зад решетките десетки пандишчии развяват снимката на Наим и бели чершафи видимо се радват на успехите му. Върху затвора ясно се вижда, ще ви покажем след малко тези кадри, надпис Белене и по всичко личи, че пандизът според филмовото внушение трябва да бъде този в Белене. Проверката на медията ни показа, че турски филмов екип не е влизал за снимки в мястото за лишени от свобода на остров Персин край Дунав. Нещо повече, молбата за снимки в затвора не е била удовлетворена. Цитирам, със сигурност сградата на кадрите не е затворът в Белене, такива арки и цветове тук няма. А ако някой екип е снимал вътре в коридорите и отвън, със сигурност щях да знам, сподари пред България днес началникът на затвора в Белене, старши комисар Павлин Камбуров, докато гледа официалния трейлър на филма.
Остава отворен въпросът, защо единствените кадри от родната страна на Наум Шаламанов, преименуван по време на възродителния процес на Наим Сюлейманоглу, са от затвора в Белене и какво общо има световният шампион по штанги с пандиза, след като никога не е лежал там, нито той, нито някой от неговото семейство или приближени. Ето сега виждате снимка от филма, където затворници размахват снимката на Наим, който бил там в Белене. Ето тук на сградата пише Белене, но това се оказва, че не са кадри от нашия затвор. Ето тук отново един кадър, в който затворници викат името с герба на България. Ето го, комунистическия герб, където много българи в затвора Белене се радвали на успехите на Наим. Комисар Камбуров продължава. Това би било означавало една много лоша асоциация. Възможно е от екипа да са снимали друга сграда или затвор, но със сигурност не е и при нас. Може да е някакъв колаж или да са нарисували самия надпис Белене. Какво общо има Наум Шаламанов със затвора в Белене, озадачено пита комисарят. Още по-шокиран от разпространените кадри остана шефът на българските щанги Неделчо Колев, който познава от малък Наим и не може да си обясни екранното внушение с пандишчиите, ликуващи в килиите. Ето го, господин Неделчо Колев. Той казва, аз съм против това, как е възможно. Помня Наим още като малък, когато започна да тренира. Никога не е лежал в Белене. Вижте какви политики се прокарват чрез този филм. Външно министерство може да се заема със случая. Аз, между другото, като журналист, абсолютно настоявам за това. И да излезе с официална нота до турската страна, сподели пред вестника Колев и добави, че световният шампион по вдигане на тежести е роден в Момчил, градското село Птичар и до 17-та си годишна не живее и печели за родна България. Още на 4 декември 2018 България днес алармира, че по предварителен план лентата трябваше да носи името турският Херкулес. Няколко месеца по-късно в трейлера заглавието е променено на джобният Херкулес Наим Сюлейманоглу. Въпреки това в самия филм штангистът от село Птичар все пак е наричан турският Херкулес. И така тук се разказва за самия актьор, кои са участниците във филма. Така, след това тук се припомня цялата история. Още една публикация, скандал на Лупа БГ. Наим Сюлейманоглу лежал в Белене, турски филм за легендарния штангист, лъже, че българинът търкал наровете по времето на комунизма. Самата публикация съвсем подобна. Тук има и истински кадри на самия Наим, а не на, актьора. Тоест, на практика се получава, ето го Наим Сюлейманоглу, Наум Шаламанов тогава, на среща с Тодор Живков, на когото е бил любимец. Може да видите снимката. Тук как той е дига тези штанги, които го правят шампион. И посещението на Ердоган при Наим в болницата след чернодробната трансплантация. Всъщност, историята е следната. Наим Сюлейманоглу, получава се така, че той отива в Турция и сега с нашия събеседник господин Тодор Ников, ОЗЕ полковник и доктор по право, ще продължим разговора. Получава се така, че Наим Сюлейманоглу, когато отива в Турция, него до такава степен го разглезват, че той психически се отдава на кокаин, на разврат, на алкохол и така умира. Значи, ако не беше в Турция, това нямаше да му се случи. Нямаше да му се случи. Нещо повече. Турските управляващи кръгове се надпреварваха кой да засвидетелства по-голяма така почет към Наум. И ако си спомнят хората, една седмица след като Наим пристигна в Турция, Тургут Юзал, без да го кара никой, каза, че е готов да го осинови.
Истина обаче е, че Наум получи огромно жилище, разполагаше с достатъчно средства и отделянето от активния спорт, той се оказа неподготвен за живот без спорт. Това е трагедия, наистина. Да. А що се отнася до останалите лъжи? Крайно време е да свикнем с тях. А не, няма да свикваме. Значи, вътре се казва във филма, че той е страдал, защото е бил откъснат от семейството си. Първо, не е бил откъснат от семейството си. Това, че е трябвало да тренира, че националният отбор по штанги се събира в София, това е друго. А всеки спортист, всеки български спортист е бил, то не е нормално да си при майка си и баща си да тренираш. Втория момент. Никой не му е пречил да бъде със семейството си по някое време, когато пожелае. Значи, отношението към Наум е и отношение към неговото семейство. Прощавайте, България рядко е била толкова толерантна към роднините на един беглец. Вие споменахте в първата част, че специално хора от Държавна сигурност са ги съпроводили, разбира се, до Турция, за да се присъединят родителите му към него. Да. Жив е полковник Бозаджиев. В Панагюрище живее, но е жив и здрав. Аз с нощи говорих с него. Каква е връзката на полковник Бозаджиев? Той е представител на органите за сигурност, които съпровождат семейството. Да. До границата. И оттам ги поемат турските служби. Така че, вижте, в нашата работа е трудно да излъжеш. Трудно е да нагодиш информацията към вкусовете на някой. Защо? Защото за всяко нещо има документ. Сега, господин Ников, искам да ви питам следното. Някога, ето във филма също се казва, че Наим Сюлейманоглу е говорил пред ОНЕ. Всъщност той някога говори ли лично против България? Той лично против България никога не е говорил. Тогава защо се слагат в устата му в този филм? Ами, думи... вижте, антибългарската теза трябва да хване да завоюва позиции тука. Тука имаме 400-500 хиляди български турци. Но не може да се каже, че той е бил в Белене, когато той никога не е бил в затвора. Това Чичо от село знае ли го, че не е бил в Белене? Не. Дори нашето предаване да гледа, той ще каже, а не, тия лъжат. Пропаганда правим ние с вас, а турците казват истината. Добре, сега ще ви покажа каква истина казват турците, тъй като от една книга тук, що е излязла, тя е Сепаратизмът в Европа и в България на Бончо Асенов. Вътре, ние тази книга отделно ще я представим, но тук искам само да посоча факти, които говорят за това, че от десетилетия, не от вчера, това не е съвсем не е първия пропаганден антибългарски филм. Напротив, това е система, цялостна система, една целенасочена политика на Турция срещу България, която представя неверни факти. Ето сега някои от тези клеветнически факти, които са разпространявани през десетилетията в Турция. Например, броят на убитите по време на двете преименувания расте непрекъснато поради
иронично се казва, нали, в това изречение, поради в кавички свидетелствата и твърденията на техни наследници, които представят и починали от естествена смърт свои близки за жертви на възродителния процес, надявайки се да получат обезщетение от страна на държавата в България и в Турция. Използват се и се разпространяват упорито неверни и клеветнически факти и данни. 19-те убити, починали от 70-73-та година и от 84-89-та година, станаха стотици убити, ранени и малтретирани. Вече се говори за реки, течащи от кръв, за почервенял от кръв сняг, за масови изнасилвания, какво ли не. За куршум в челото на малката туркян. Не, не било в челото, а в сърцето. Че в селата и градовете са влизало с танкове и бронебойни машини, хората са изкарвани от домовете и пребивани, докато не си сменят имената. Че служители на МВР с автомати стреляли срещу онези, които не искали да променят имената си. Според депутата Тунджер Кърджалиев. Така, това е един пример. Още един ще дам. В книгата на оденинския професор Илкер Алп, който през 90-та година издава на турски език документи и снимки за българските зверства, обърнете внимание, 1878-1989 година, в която нарича българите мохамедани турци и представя неверни данни за насилието над тях от българските власти, като твърди, че при смяната на техните имена през 70-73 година са избити около 50-60 хиляди души. След това се появи и друга книга, но други книги, но да довършим още малко за тази на Илкер Алп. Например, че през март 72 година, поради отказ да сменят турските си имена, са били убити в Доспат 278 души, в Барутин 315, в Триград 194 души. Бил е използван отровен газ, а в язовира в Доспат са изхвърлени близо 1850 трупа. Подобни фалшификати, се казва в книгата на Бончо Асенов, че помаците са турци и че по време на възродителния процес са убити над 1000 души и са изнасилвани масово жени и момичета, се разпространяват и в трудовете на турския професор Кемал Карпат, така нататък. Има още много примери. Някои от тези примери, за мой ужас, се оказа, че са били представени в Българската академия на науките и на други официални места в България. Искам друго да ви кажа. Когато не ми побира ума, как е възможно. За фалшификациите на Турция, искам да ви кажа, че в тях активно участват и българи. Вземете публикациите на професор Евгения Иванова от Нов български университет, която твърди, че има помашки етнос. Вземете филма на Нери Терзиева «Откраднати очи». Аз не съм го гледала този филм. Прощавайте, той е лъжа от началото до края. Армията никога не е участвала в мероприятията по възродителния процес. Сега, имаше някъде, аз мернах докато се готвих за предаването, имаше някъде за трета танкова бригада, която била влязла. Трета българска армия. Да. Потушени са 85-та година бунтовете в Ябланово край Котел, след намесата на танкови войски на Трета българска армия. Глуп. Посочва Михаил Иванов. Значи, вижте, първо, в това отношение Живков и негови екип беха много последователни, което не може да се отрече. Ние имахме вътрешни войски. Какво ще търси там третата армия? Глупости! Значи, аз получих един списък от
колеги от това издателство Тангра, Танака. Да, да. Извадки от участници, за участници в възродителния процес, които са зверствали, ръководили са зверствата. Прощавайте. От 17 души едно име не се потвърди. Просто такива хора няма. Как така няма? Няма, не съществуват такива хора. Тоест тези жертви са съвсем измислени. Моля ви се. Стига се до там, че в Истанбул се провежда официална конференция по изселническия проблем и по възродителния процес. И вътре фигурират хора, българи, които никога не са стъпвали в Истанбул. Вие смятате... Знаете ли, че наистина няма да повярват на нашето вижте, предаване, вижте, като ни гледат? Вижте. Си мисля. Звучи за мен невероятно. Аз толкова съм се ровила в тези теми, но никога не съм чувала, вижте, че са си измислили жертвите. Аз също не повярвах в първия момент. Но... Така или иначе, в програмата на конференцията пише доклад от еди кой си господин Писов. Господин Писов е наш колега от Благоевград. Срещам го аз. Абе, ти си бил в Истанбул. Казва, крака ми не е стъпвал там. Да си пращал доклад, виках. Какъв доклад ще праща баз в Истанбул? И как е възможно така? Това пък съвсем да се измисли? Вижте. Аз затова ви казвам, ние недооценяваме, че тия свръхлъжи обработват не българите. Те обработват турците. Как ще дойде Чичо Хасан да провери Писов бил ли е или не е бил? А сега, нас вътрешните въпроси на Турция не ни вълнуват, но те обработват и българите. Ние сега започваме да живеем с това чувство на безкрайна вина за някакви престъпления, които са извършени. Действително, възродителният процес, тук трябва ясно да кажем, че не е нещо, което тук се одобрява. Никакъв случай. Нито пък се опитваме нещо да оправдаваме. Просто искаме да видим каква е била истината и какви са били фактите по случая. Трябва първо да стъпим на реалните факти. Второ, възродителният процес като стратегия на една държава е правилна стратегия. Но това, което хората направиха за 30 години, ние го правим за 3 седмици. Моля ви се. Не ви разбрах. Вижте, 1914 година Гърция влиза в Беломорска Тракия. Така ли е? Да. 400 хиляди души си, българи се изселват, македонци се изселват и идват в България. 380 хиляди остават. Питам ви, едно българско име знаете ли в Турция, в Гърция да има? Знаете ли, че 14-та година е прият закон за езика и за имената. И че за това, че вкъщи говориш не на гръцки, а на български, се полагат 5 до 10 години затвор. Знаете ли, че е имало виц, според който българин, който е на нивата, не смее да каже на воловете си дии? Всяка държава е заинтересована зад гърба и да има монолитно общество.
което не се дели и не се противопоставя. И затова опира до възродителен процес. Сега, дали имената са най-големия дразнител? Аз не се наемам да кажа. Аз смятам, че има и други дразнители. Дали решаваме нещо с промяната на имената? Също не мога да кажа. Но аз мога твърдо да заявя това, което хората го правиха 40 години като последователна политика и получиха резултат. Ние се опитахме да го направим за 2 седмици. Тоест, стратегията може да е верна, може да е правилна. Тактиката е абсолютно погрешна. Тоест искате да кажете, че в името на националната сигурност е била правилна тази стратегия като цяло в годините, вижте, но за кратко България време хората не са го понесли. 7 пъти преименова собственото си население. Знаете ли, че Васил Радославов в 12-та година, след като е минала вълната, преименовани всички българо, мохамедани и турци, излизам на събрание в Кърджали и казва: аз ще ви върна имената, ако гласувате за мен. И им ги връща. Ама това е, той е бил със съдействието на Турция това. Доколкото знам, има някакво съмнение за подкуп в този случай на Радославов. Може да има съмнения. Ние, аз говоря за факта. Връща ли имената? Връща ли турските имена? Да, арабските имена. А Георги Димитров, да не говорим какво направи. Да, да, с македонците. Той пък... Да. А, вижте. При Георги Димитров безспорен е факта, че това е Сталинова политика. Той е просто един резонатор на тезите на Сталин. Но българската буржуазия до 9 септември се оказва страшно непоследователна. България никога не е имала политика по националния въпрос. Между другото и по социализма не е била много последователна. Също. Също. Сега, трябва да се каже обаче, че от днешна гледна точка вече и от гледна точка на все пак някакви демократични ценности, които изповядва България, не може да се одобри смяна на имената, защото това е посегателство върху правата на човека и върху най-скъпото за човека е неговото име. Вижте, вече не говорим за други измислени изстъпления, които се... Значи, аз смятам, че Турция има по-сериозна дипломация и по-сериозна политика от нас. Какво направиха турците? Те смениха имената. Но въведоха един конституционен постулат, който не позволява на родения и живееш в Турция да гледа и да се присъвкупява към съседната държава. Те въведоха постулата: всеки, който е роден в Турция и живее в Турция, е турчин. Разбирали, че всъщност всеки гражданин на Турция е турчин. Независимо за какъв се смята. Може би трябваше да намерим комбинация от няколко такива акта. Много е леко сега да кажем, възродителният процес беше грешка. А нима връщането на имената не беше грешка. Възродителният процес имаше изключително негативен... представи България в изключително негативна светлина, особено и това на прага е на демокрацията. И това не е верно.
аз ще ви дам докладната записка на нашия представител в организацията Ислямска конференция, където Турция се опита да ни осъжда. Да. Е. Какво има там? Георги Йорданов е ръководил делегацията. Той има една докладна записка. Искате да кажете бившия министър на културата, който е бил по време на социализма? Да. Аз си имам от него тая докладна записка. Той ми е дал. Аз си мисля, че когато започнете голям разговор, който трябва да продължи много дълго за възродителния процес, останалите живи участници, включително и Георги Йорданов, трябва да ги слушаме публично. Защото в момента ние имаме само тезата и позицията на едната страна, на новоизлюпените демократи. Добре, какво имаше в тази записка? Защо там се обяснява защо позицията на Турция не е приета от Ислямската конференция? Защо? Защото всяка от тези страни ислямски има и такъв проблем. Разбирате ли? Тоест, позицията, положението е много по-сложно, отколкото ние се мъчим да го представим. Самия Живков казва по свидетелство на Елит Николов в неговата книга, казва, принудени сме да по отношение на турското население, на българските турци да вземем най-тежкото решение. Това е фраза, казана от Живков. Защо е бил принуден? Той го заявява на заседание на ЦК. Защото се е страхувал от отцепване на части от България ли? И това, и това. Значи, сепаратизма, за който пише Борчо, не е от вчера. Искам да ви кажа, че буржуазна България е разгромила организацията Туран. И Гешев, който го водим за най-големия сатрап, е един от участниците в този разгром. Ние трябва да преоцениме ценностите си. Тази организация Туран е турска националистическа организация. Точно. На територията на България, да, от преди 44-та година. Разбира и продължава се след това. Още 20-те години. Да. Има две книги, които човек си заслужава да прочете по този въпрос. Едната е книгата на Димитър Стоянов «Заплахата». Той от нея може да разберете защо така урбулешки тръгнахме да преименуваме. А другата е на бившия началник на турския отдел в 6-то управление, полковник Веселин Бошков, «Вековната агресия». Да, тя е известна книга. Значи, моя колега, началник на турския отдел във второ главно управление, Стефан Стефанов, след като е прегледал известни документи на полицията от преди 9 септември, е направил едно изявление пред колеги. Тези са пипали по-сериозно от нас. За кои става въпрос? Тези преди 9. Да. Казва, по турския проблем те са били много напористи и много подготвени.
Вижте, ние се кандилкаме по принцип между емоционалната страна на нещата, между текущия политически момент, когато сме заставени да сме близки с Турция. Конъюнктурата. Да. И историческите чернилки, които имаме зад гърба си. Много е сложно. Много е сложно и за това никой не ще да пише по възродителния процес. Или пишат неща, които прощавайте. Не са обективни. Не са. Не, те не могат да обяснат нищо. Вижте, един пример ще ви дам елементарен. Мой колега, сега покойник вече, защото ние погребваме на месеца по 3-4. Вика, казва, какво има да се колебаеме? Възродителния процес, казва, смяната на имената я поисках от държавна сигурност. Викам, кой ти каза? Ами вика, аз знам. Ето имало едно съвещание. Каква беше истината? Възродителния процес почна с смяна на имената на хората с смесени бракове или от смесени бракове наследници. Само че там, където в селата са двете общности, и българи, и турци, изведнъж турците, на които смениха имената, почнаха да се чувстват бели врани. И на едно съвещание в НТО, национално съвещание, горе в Симеоново, става тогавашният началник на окръжно управление МВР Шумен, генерал Касабов, и заявява, бе, другари, носеше една купчина писма. Ето тук турци настояват да караме всичко подред. Те самите искат да станат с български имена, така ли? Сега, турците, те не че искат. Те вече са преименовани и пишат писма, защо само ние, а не и другите. Такива писма валят и в ЦК, и в окръжните съвети. Как да си обясним това? Много е странно, че това е реакцията, на... Това е груповата психика на турците. Значи, тоя, сменил си името, не го познаваме. Той става чуш в собственото си село. И някои смятат, че това изявление на Касабов е довело до възродителни процес. Глупост. Едно отделение да откриеш в системата на сигурността. Отделение от 4 човека. Се искаше санкция на Централния комитет на партията. Ние сме били част от националния държавен апарат. Нищо повече. И никой не е мислил да ни дава такива правомощия. И става правилно. Става дума дали този апарат не е накърнявал човешки права. А той ги е накърнявал безспорно. И ако някой знае... Особено с политически интерес. Да, нали? Да. Вижте, на тази идеология. Не, тук има и по-сериозни моменти.
накърнявал ги, разбира се. Защото партийната власт се трансформира в власт на партийна върхушка, която вече оценяваше обществените процеси и явления така, че да не допусне най-малко разклащане на собствените си позиции. Така че, що се отнася до накърняване? Да, накърнявал ги и ние най-добре знаем къде и как. Съжалявате ли за това сега? Вижте, че примерно сте участвали вижте, в нещо такова? Вижте, аз съм щастливец. В смисъл такъв. Бил съм и оперативен работник, и преподавател, и аналитик. В живота ми няма човек, който да се оплаче от това, че аз съм казал нещо на някого за него. Тоест, онова, в което ни обвиняват като повсеместно, е пълен фалш. Всичко зависи от вътрешното верою на човек. Демокрацията не се учи. Тя се възприема с майчиното мляко. Така че аз няма за какво да съжалявам. Искам да ви кажа, че 8 години съм писал. Един документ не е излязъл от това министерство навън до ЦК или до правителството, който да не е минал през ръцете ми. Аз съм готов и съм го написал черно на бяло. Да предподпиша всичко онова, което съм писал тогава. Защото не съм си позволил грешка да грешил срещу истината. И тая истина е очевадна. Добре. Мина и втората част на предаването в този толкова интересен разговор. Разбира се, ние сме готови да дадем и други гледни точки по този толкова сложен проблем за възродителния процес, но безспорно, относно филма за Наим Сюлейманоглу, който сега започва да се излъчва в Турция, може би това предаване би могло да бъде сигнал до Външно министерство или съответните органи за някаква реакция, защото злепоставя България. Благодаря ви много за разговора. Благодаря и на вас, че бяхте с нас. До скоро виждане. Тук ще ми кажеш какво имам право. Я правил такава. Дай от тук. Викай го. Викай го. Дядата ти ми тебе как нямам право да снимам.